Здравейте и добре дошли на поредната лекция на Дечко БГ онлайн училище за родители. Моето име е Георги Кирилов, аз съм клиничен психолог и психотерапевт и днес на мен се пада честа да изнеса лекцията на тема за или против училищните униформи. Темата за или против училищните униформи е една от темите, които предизвикват все по-широк обществен дебат. И, навярно, причината за това е, че в България все още няма единно мнение и решение за това следва ли да бъдат въведени в образователната система или не. За щастие, вече няколко учебни институции имат опит, въвеждайки задължително униформи за учениците, които ги посещават. И съответно тепърва се правят проучвания в България какъв е резултатът от задължителното въвеждане на униформи и какви са ползите и съответно има ли, ако има, какви са вредите от тяхното въвеждане. Темата за или против въвеждането на училищни униформи би могла да се разгледа през множество различни призми. Но на мен ми се ще, бидейки психолог, да се огранича до социално-психологичните аспекти на тази тема и на тази проблематика. Като казвам множество призми, една от тях би могла да бъде финансово-икономическата и съответно мотивите за или мотивите против въвеждането на униформите да са свързани с това каква ще бъде тяхната цена, кой ще ги изработва и прочее и прочее. В социално-психологичен план има и един етичен въпрос, който ми се струва доста важен и подготвяйки се за днешната лекция, с изненада установих, че една немалка част от хората, с които успях да общувам на тема за или против училищните униформи, и особено част от хората, които вече са в ситуация да носят училищни униформи като задължителен елемент от образованието им, ме увериха, че се чувстват до някъде ощетени от това, че има задължението да носят униформи. Ощетени в смисъл на това, че не се чувстват свободни да изразят в достатъчна степен своята идентичност. Част от децата и юношите, с които общувах, заявиха, че се чувстват неудовлетворени от училищните униформи и задължителния им характер, поради това, че част от музикалните им принадлежности, част от микросоциалната им принадлежност не би могла да бъде изразена посредством облеклото. Част от тях са почитатели на конкретен вид музика, която хората, които я харесват, съответно се стремят и да изглеждат по определен начин, включително в стила си на обличане. И училищните униформи не им дават възможност да презентират принадлежността си към конкретна музикална формация и това ги ощетява до някъде. От друга страна, без изненада установих, че техните родители на свой ред пък се чувстват доста добре, доста комфортно от това, че училищните униформи са въведени като задължителни и съответно децата им се обличат, цитирам, прилично, макар и по задължение. Друго интересно изследване в областта на училищните униформи е свързано с това, че въвеждането на училищни униформи повишава сигурността в учебните заведения. Това се случва посредством факта, че когато училищните униформи са задължителни, много лесно се идентифицират лица, които са външни за конкретен тип учебно заведение. Най-малкото и първо поради факта, че те се различават чисто визуално от останалите
хора, които пребивават на територията на учебното заведение. Пак казвам, няма категорични данни до каква степен въвеждането на училищните униформи пряко влияе върху училищната успеваемост, върху намаляването на агресията, върху повишаването на нивата на удовлетвореност, тъй като едни изследователи твърдят, че има пряка взаимовръзка, други изследователи твърдят, че няма такава. Но противниците на въвеждането на училищни униформи изтъкват този аргумент, както и финансовия аспект, както и онзи правен аспект, върху който вече се спряхме, а именно, че всеки е свободен да избира как да се облича и как би искал да изглежда и как да живее и как да се представя пред обществото и неговите членове. Ще завърша лекцията с онези думи, с които започнах. Това е една доста интересна тема, върху която тепърва дебатът ще продължава и вярвам, че тепърва ще се дебатира все повече и повече, тъй като от една страна има множество позитиви във въвеждането на училищните униформи и от друга страна рисковете в въвеждането на училищните униформи като задължителни също не са малко и също не са лишени от своята аргументираност. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се, че сте намерили нещо интересно в днешната ни лекция. Ще очакваме с интерес вашите въпроси. Желаем ви спокойна вечер, добро настроение и до скоро! Различни автори са достигнали до, изследвайки различни аспекти от това да се носи училищна униформа, са достигнали до интересни резултати. Един от тях е свързан с проучване за това дали и до каква степен носенето на училищна униформа намалява виктимизацията сред учениците и учащите в конкретно учебно заведение. Оказва се, че това всички да бъдат облечени по еднакъв начин има своите позитивни страни, именно поради факта, че част от децата, които финансово техните семейства не са способни да им осигурят добре изглеждащо облекло, не биват в такава степен маргинализирани и съответно не биват в такава степен поставени в позицията на жертви. От друга страна, децата на родители, които финансово и икономически са твърде добре, също не биват виктимизирани и не биват поставени в позицията на жертви. Един небезизвестен феномен в психологията е свързан с това, че еднакво рисков фактор се оказва това да си беден сред богати и да си много богат сред бедни. Еднакво количество девиации се случват, когато има драстична разлика в социалния статус на индивида спрямо микросоциалната му рамка. В този ред на мисли, уеднаквяването на облеклото посредством въвеждането на училищни униформи в известна степен уравновесява социалния статус на учащите в дадено учебно заведение. Когато всички са облечени по един и същи начин или в голяма степен по един и същи начин, отделните индивиди, отделните деца не се
преживяват твърде различни спрямо общата група и общата популация, което от своя страна ги прави по-адаптивни, намалява нивата на стрес и на напрежение и оттам закономерно повишава училищните им способности и училищното им представяне. Друга област, в която изследователите са се съсредоточили своето внимание, е това носенето на училищни униформи дали и как подобрява екипната култура на самите учащи. Дали намаляват ситуациите на упражнено насилие, дали се повишава нивата на удовлетвореност на учащите и прочее. Оказва се, че в институции, в които се е въвел практиката да има униформа, децата в по-малка степен са поставени в позиция на жертви на физическо насилие. Разбира се, това може да е свързано и различните автори не са единодушни какъв е механизма, по който това се случва. Както веднага следва да отбележа, че има автори, чието проучвания доказват, че няма съществена значима разлика в нивата на инциденти, свързани с упражняване на насилие от страна на ученици, спрямо това дали имат задължителен елемент на носене на униформи или не. Сиреч, децата, които носят униформи, едни учени твърдят, че страдат далеч по-малко в сравнение с онези, които не носят униформи и се бият далеч по-малко в сравнение с онези, които не носят униформи, докато други учени твърдят с същата претенция за достоверност, че няма никаква разлика в това дали децата ще се бият спрямо това носят ли те униформи или не. Но носенето на униформи има един съществен психологичен елемент и той е свързан с преживяването за принадлежност и за идентичност. Това е един елемент, който в психологичната практика започва да бъде изследван и експлоатиран още от дълбока древност и в много по-голяма степен по времето на световните войни, особено на Втората световна война. Оказва се, че когато човек надене униформата върху себе си, в известна степен той започва да се идентифицира и с идеята, която тази униформа носи след себе си. Носенето на униформа допринася за това човек да се идентифицира с конкретна институция, с конкретна идея, с конкретна кауза. В този смисъл носенето на униформи, освен че създава усещане за принадлежност, спомага и за повишаване на нивата на привързаност към колектива и към училищната организация, тъй като детето, ученика, юношата, който облича униформата, той вече се превръща и в човек, който носи посланието на институцията, чиято униформа е облякал. В армията този феномен е познат доста отдавна и това е една от причините, поради която различните армейски части ползват различна униформа. Първо, за да могат да бъдат лесно разпознаваеми кой е представител на коя част,
Второ, за да повишат чувството на общност и да засилят привързаността към същата тази общност. Носенето на униформи може да повиши и самочувствието, също посредством този механизъм. А именно, ако институцията, чиято униформа нося, се ползва с престиж сред обществото, то в момента, в който аз надена тази униформа и се асоциирам, идентифицирам с въпросната институция, въпросното учебно заведение, аз придобивам и конкретен статус пред останалите членове на обществото. Тъй, че не е без значение дали униформата, която ще нося като задължителен елемент от образованието ми, ще бъде на гимназия, която се ползва с престиж, или ще бъде на гимназия, която е позната като абсолютно непрестижна и неперспективна за учащите в нея. Онзи, който носи униформата на престижната институция, би се гордял да е част от тази институция. В известна степен носенето на униформи чисто психологично бива предпоставка да се спазват конкретни правила и норми, които са залегнали в основите на институцията, която се представлява. И по същия начин и по същия механизъм, ако институцията, която е въвела задължителните униформи, не се ползва с достатъчно висок престиж и реномираност сред обществото, то хората, които и учащите, които носят тези униформи, навярно биха се срамували от това, навярно биха се чувствали доста дискомфортно и биха били едни от най-големите противници на въвеждането на униформите като задължителен елемент. Никой не би желал да бъде разпознаван като член на конкретна група или на конкретна гимназия, която в общественото мнение се ползва с нисък кредит на доверие.